Знаеш ли какво е Bez Battery Energy Storage System и какви са ползите за твоя бизнес? Първо, оптимално използване на възобновяеми източници. Загубите от неизползвано производство се елиминират. Втори, икономии на разходи. Използваш съхранената енергия в моменти, когато пазарната цена на тока е висока. Трето, надежност, резервно захранване при аварии или прекъсване на мрежата. Четвърто, гъвкавост. Пригодим както за индустриални обекти, така и за търговски сгради и домакинства. Пето, устойчивост. Намаляване на въглеродния отпечатък и по-добро оползотворяване на зелена енергия. Шесто, интеграция с умни системи. Възможността за управление на натоварвания, динамично тарифиране и енергиен мениджмънт. Интерпауър е твоя партньор в постигането на енергийната независимост на твоя бизнес. Свържи се с нас за безплатна консултация.